И така, пристигнахме тук на Руан. Горе на панорамата се качихме. Има едно хубаво местенце тук, където се води панорамна гледка към Руан. Вижда се страхотно целия град. Катедралата, реката Сена. Ето описанието тук на забележителности, които се виждат от тая панорамна гледка. Зона индустриална, гарата тук, гледката наистина е превъзходна. Град Руан. Ние винаги с камионите минаваме отдолу тук по магистралата и само виждаме една част така от реката. Нали, катедралата там също се вижда от магистралата. Но тук гледката просто е неописуема. Много красиво. Целият град се вижда и тук туристи от Албания има. Ето пътека за мераклиите да се качат пеша. Една мераклика идва отдолу. И ето е изгледа от тук. Панорамен изглед на Руан. Това е на ръпликата, горгата. Но има и такива. Сега посрещнем пребиваващо. Добре, добре, има нужда да подсадим. Страхотно, приятели. Продължаваме напред, ще седим долу да разбиваме катедралата. Там има още една. Ай, че тия са окупирали тук, мястото не мога да. Това е катедралата Жан Д'Арк. Да. Ето тук, приятели, пиши тази катедрала. Е тур Жан Д'Арк, която виждаме точно ето там. А тази катедрала е Нотр-Дам. Нотр-Дам.
Дали ли съвпадение на имената, нямам спомена в кой град горя катедралата на Нотердам. Дали така в Роман беше или в Париж? Че в Париж беше. Но тази катедрала, тук която е в Роман също, се води Нотердам. Ето с черния купол тук. Има някакъв ремонт, се вижда, че и правят. Много ще слезем долу и ще видим по-добре. И общо взето това. Това е град Роман, който мога да се видя. Тук зад хълма има още част от града. Там блоковете, които се виждат от тъдъка. Но невероятно красиво. Продължаваме напред. Ево това е дело Юда. Сент Юда. Давид. Катедралата на Нотердам в Руан. Огромна.